Зимен център Банско предлага на своите гости най-добрите условия за спорт, отмора и развлечения в България. На разположение е модерен ски гардероб, оборудван с 3500 чифта ски, 670 сноуборда и ски обувки за всички размери. Модерната работилница на Зимен център Банско се намира в начална станция на лифта. Най-високата точка на ски центъра е 2560 метра, а най-ниската 1000 метра. Цели 75 км професионално подготвени и надежно обезопасени писти са на разположение на скиори и сноубордисти. Модерен кабинков лифт транспортира скиорите от града до местността Бъндаришка поляна с капацитет 2400 души на час. Достъпът на скиорите до района на пистите е осигурен от още 5 4-седалкови лифта, един 3-седалков лифт, 6 ски влека и 10 детски влека с обща дължина от 26 км. Ски-центърът предлага 16 км ски път, оборудван с машини за изкуствен сняг и осветление, които свързват високите части на курорта с град Банско. Урадия за сняг гарантират дълъг ски сезон в Пирин от месец декември до месец май. След чудесните мигове на пистата, приказката продължава в луксозните хотели, просторни жилищни сгради, ваканционни селища и модерни търговски обекти на Банско. Кълдъръмени улички разделят съвременните хотелски комплекси от типичните бански къщи с дървен чердак, закътани зад яки двойни порти. Лукс и удобства, атракция и екзотика ни посрещат и съпътстват навсякъде. От традиционното гостоприемство на Банскали през вкусните специалитети на изтока до тихата музика на баровете, спа процедурите и масажа.
Тук някъде ще завършим приказката за Банско. С едно изключително събитие. Цяла България ще види шоуто, което ние тук ще изживеем в откриването на най-грандиозното спортно събитие у нас – Световна купа по ски Банско 2011! Световна купа по ски за жени и мъже. За първи път в Банско, като венец на усилията на много поколения банскали, като награда за гражданите на зимната столица на Балканите.